Здравейте! Сега ще покажа как правилно се изпълнява упражнението разгъване за трицепс с дъмбел над глава. Ще го направя с една ръка, съответно ни трябва по-малка тежест, защото упражнението е изолирано и нямаме нужда от голяма тежест. Вземаме си правилния дъмбел с подходящи килограми. Дигаме си ръката над главата и в същото време малко назад, защото когато пускаме дъмбела, ако го пуснем над главата, ще се ударим. Отпред не, понеже се натоварва повече рамото. Пускаме го отзад. Пускаме максимално надолу, като през това време гледаме лактя да е неподвижен. Не искаме лактя да се движи, а само от него искаме да разгъваме. Това е движението. Пускаме бавно, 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 бавно до най-ниската точка, докъдето можем, без да изпитваме дискомфорт и болка. И разгъваме до края, като се опитваме да стегнем трицепса в най-горната точка. Пускаме бавно, дигаме нормално. Много е важно тук упражнението да бъде изолирано, да го няма това клатене, танцуване, а само разгъваме. Това е движението. Както казах, изолираните упражнения в случая участва една става. Започнем ли да клатим рамото, започват вече две стави да участват. Накратко това е упражнението, след което повтаряме същото движение с другата ръка. Ето, това е движението. Нямаме клатене, имаме бавно и спокойно изпълнение. Успех!